Хора, намираме се в базата на Паркстрой. Предприятие, което общината иска да фалира. И искам да ви покажа тук колко много техника има. Всички това са работни вишки, работни камиони, автомобили, бусове, с които карат работници. Сега ще ви покажа колко много техника има накупена и общината създава ново предприятие, което трябва да купува наново. Въпросът е тук, тази старата техника как ще бъде стопанисвана и къде ще отиде. Ето. Това са две чисто нови автовишки. Чисто нови. Чисто нов бобкат. Чисто нов. На 0 моточаса. Ето. Това е техника, с която се коси. Това е мултифункционална машина, към която има свредел за пробиване на дупки. Към нея има дъска, която може да стане на снегорин. Това е чисто ново малко багерче на 0 часа. Ето тук в дъното има чисто нова дробилка за клони. И тук има, с тази машина се изкореняват дървета и се прерязват корени. Чисто нови. Автопарка на фирма Паркстрой е огромен. И тук трябва да зададем въпроса: след умишления фалит, който се води това предприятие и се отваря ново предприятие Паркстрой, тези машини, какво става с тях? Как ще бъдат стопанисвани? Ето, чисто нова щипка, заклони и така нататък.